Здравейте! Започва UI подкаст. Важните теми за бизнеса през анализа на най-добрите ни експерти. Знаете ли, че в световен мащаб, въпреки че жените са по-образовани от мъжете, много често предпочитат да останат домакини, защото нямат възможност да се развиват професионално и да израстват кариерно. Така ли е наистина в България? Има ли разминаване, различно третиране между двата пола? За това ще си говорим сега с Ребека Клейтман, старши мениджър в адвокатско съдружие Ernst & Young България. Здравей! Здравей! Наистина ли има такова разминаване? Може би общото усещане е, че има доста жени на мениджърски позиции, специално в България, но третират ли се мъжете и жените различно? Аз съм съгласна с теб. Моето усещане също е такова, че на мениджърски позиции има доста дами, но когато започнах да се интересувам от тази тема, намерих статистиката. За Европейския съюз има разлика във възнаграждението. Основно има разлика и в бройката такива позиции дадени на дами. Разликата във възнаграждението варира средностатистически, мисля, че около 13% за Европейския съюз. За Швейцария изненадващо е още по-висока. България е с малко по-нисък процент средностатистически, но всъщност прилича на тези 13%, между 12 нещо. Изследванията са за 2020 година. Тоест ние сме сред добрите примери в Европейския съюз, така ли? Нека да кажем, че сме сред по-добрите примери. Добре, въпреки това предстои въвеждането на една директива за равно възнаграждение между жените и мъжете. Нужно ли е да има такава регулация, при все, че имаме закон за дискриминацията? Има един принцип на европейското право, който казва, че неща се регулират на общностно ниво, когато има нужда да има глобална и единна политика по даден въпрос. Това, че равното възнаграждение между мъжете и жените се регулира на ниво Европейски съюз, а не е оставено на ниво държави, е индикация за това, че дискриминация има, тя е идентифицирана навсякъде, проблема е идентичен, най-вероятно и неговите причини са идентични. Закона за защита от дискриминация казва, че за равен труд трябва да се плаща равно възнаграждение, казва, че никой не може да бъде дискриминиран поради своя пол, наред с много други критерии, но директивата много по-подробно се занимава с този въпрос и се опитва да адресира същината на проблема, така че да започнем да го борим много по-детайлно и много по-целенасочено. Тази директива от една гледна точка е стъпка назад, защото ние от много години вече говорим за LGBTQ. И изведнъж преди няколко години, преди 2 години се появява тази директива, която говори за различно възнаграждение между мъже и жени. И изпуска всички други неща, които са били по-гореща тема последните години категорично. Тя показва, че ние всъщност сме изпуснали още от тези първите теми за равенството, сме изостанали и има нужда да се занимаем и с тези въпроси още. Какви биха били ползите за пазара на труда от такава регулация, от такова законодателство? Когато започнахме тази сесия, всъщност оцели десятката за мен, защото спомена за това, че много дами избират да си останат в къщи. Това, което беше изненада за мен, беше, че пак по статистически изследвания в световен мащаб повече жени са образовани, отколкото мъже. И също така, нещо, което си знаем, много повече жени избират да спрат кариерното си развитие в сравнение с мъжете. Оказва се, че всъщност по-голямата част от по-високо образованите си седят вкъщи. И всъщност големия плюс да се работи в тази посока е, че от една страна ще се възвърне тази инвестиция, защото ние всички инвестираме в образованието и на жените, пък те после излизат от трудовия пазар. Освен това, през последните години въпроса за набиране и задържане на таланти, той е непрекъснато на дневен ред и непрекъснато има глад и недостиг на хора. Се оказва, че около половината от жените решават да си останат вкъщи, защото така им изглежда по-изгодно. По-високото възнаграждение, разбира се, би било мотиватор жените да се върнат на трудовия пазар. Аз не смятам, че точно тази статистика е вярна за България, защото при нас мисля, че процента жени, които могат да си позволят да спрат да работят, е по-малък.
Но някъде в цялата тази статистика ние вземаме своето място, което не е в посока, че за тук това не е вярно въобще. Сякаш и бащинството става все по-популярно, но може би не е достатъчно. Ами със сигурност не е достатъчно. Всъщност това, което аз съм наблюдавала в практиката е, че когато се ползва бащинство, то действително се ползва по изцяло финансови причини. Прави се един разбор на семейния бюджет и вкъщи си остава този, който изкарва по-малко. Толкова е просто. Друго, което е интересно да разкажа в тази посока е, че когато е започнала работа по директивата и в нейния преамбил, в мотивите към нея, е разписано всичко това, което ние сме чували за лепкавия пот и стъкления таван, за който не знае, лепкавия пот е концепция, която предполага, че за определени позиции кариерното развитие е ограничено, тъй като те се считат за ниско квалифицирани и не дават възможност за развитие. Стъкленият таван е обратното. Кариерното развитие е възможно, но само до някъде и след едно определено ниво не можеш да продължиш нататък. И аз намерих едно ново понятие, което чувах за първи път, когато излезе тази директива и започнах да чета каква е била причината за нейното приемане. То е Pink Collar Jobs. Ние всички сме чували за белия кички, синия кички, когато се говори за трудовия пазар. И изведнъж сега се оказва, че има розови якички. Какво това значи са професиите, които се заемат класически от жени, които класически са по-ниско платени, класически дават по-малка възможност от кариерно развитие. Всички тези тенденции са идентифицирани. Всъщност директивата цели да адресира тези проблеми, тези тенденции, да ги спре, като всъщност дава много по-голяма публичност на информацията за възнагражденията, задължение на работодателите да разкриват тези възнаграждения, да ги разкриват още преди началото на трудовото правоотношение, по негово време и всъщност във всеки един момент, в който служителя се интересува. Счита се, че липсата на прозрачност ограничава ощетените лица. Тоест аз да знам колко пари взимаш ти да знаеш колко пари взимам аз и това да не е вече тайна. Между другото, никога не трябва да забравяме, че все пак ще има лични данни, които ще останат и определена конфиденциалност ще може да бъде запазена, но да, идеята е да има яснота на определена позиция, какви са нивата на възнаграждение. Всеки да има пълна яснота, ще трябва да бъдат развити критерии за кариерно развитие, те да бъдат достъпни до служителите. Служителят във всеки момент да има право да поиска информация за тях, а работодателят дори има вменено ново задължение да напомня на служителите, че могат да се информират по тези въпроси. А ако съм кандидат за работа, мога ли да знам колко пари взимат хората на това работно място и по този начин да си направя моите сметки? Да, в директивата изрично е посочено, че тази информация трябва да бъде обявявана още в процеса на пускане на обяви за работа. Това за мен ще бъде много голямо практическо предизвикателство, защото ние всички сме правили подбор и когато работодателят пуска една обява за работа, не винаги има пълна яснота какъв човек точно търси. Посоката е ясно, но в процеса на интервюто можеш да вземеш по-джуниор или по-синьор човек, отколкото си планирал първоначално. В зависимост от това, кой се е явил и кой най-много е спечелил сърцето ти в крайна сметка. Така че това ще бъде практически сложно. На практика, да, би следвало да бъде обявено още в този начален етап какво е очакваното възнаграждение. И все пак изначално има по-мъжки и по-женски професии. Все пак една дама не може да влезе в мината да работи. Това по някакъв начин трябва ли да се регулира или ще си има едни такива неписани правила, по които така или иначе ще се движи бизнес света? Една дама няма никакъв проблем да влезе да работи в мината. Между другото, може би повечето дами не е джентълменско. Повечето дами не биха искали. За мен имаме да извървим един много дълъг път, за да се освободим всички ние от социалните модели, с които сме отраснали, които са ни насъдени по един или друг начин и с които сме свикнали. Защото можем да изброим редица професии, които са класически женски или класически мъжки. Но истината е, както ти спомена с бащинството, по същия начин. Аз мисля, че виждаме
все повече преподаватели мъже, все повече мъже и на административни позиции, които са по-класически вземани от дами. И мисля, че това просто ще бъде един дълъг път, чийто успешен край най-вероятно ние няма да доживеем, защото тези промени изискват време, но е много важно да се постави началото и да се говори за тези неща. В директивата има едно интересно понятие труд с равна стойност. Какво стои зад него? От моя гледна точка, на практика също едно много голямо предизвикателство. Директивата се занимава и с въпроса, че има труд, който има професии, чието резултати са измерими. Те са измерими с цифри. Примера, който аз всеки път давам е когато някой работи в продажби, неговите успехи се измерват най-често с приходите, които е реализирал. Ако някой работи в човешки ресурси, ако някой работи на рецепция, ако някой работи в маркетинг, неговия принос за организацията е по-трудно измерим. Директивата казва, че хора, които извършват труд с еднаква стойност, но този труд има не по-малка стойност за бизнеса. Директивата казва, че хората, които полагат труд с равна стойност, също трябва да получават равно възнаграждение. Хвърля индикативно едни критерии, които включват умения, усилия, отговорности и условия на труд. Условно да кажем стреса. За мен тук е много интересно как ще стане това на практика, защото е много трудно да измерим приноса на някой, който се занимава с нещо, което не води до директни приходи, заедно с приноса на някой друг, който докарва директни приходи. Още по-сложно става всичко това, защото директивата казва, че служителите могат да се сравняват с други служители от други фирми, които са част от същата група. Тоест, липсата на дискриминация трябва да се случи на групово ниво. Няма да може да се назначи България с някой във Франция? Менеджмента. Това ще бъде изключително интересен въпрос. Нали, такива практически ще излизат. Да, това е добър пример. Как ще ги сравним? Защото трябва да в крайна сметка трябва да се сравни и цената на живота. Нали, не можем да сравним само номинално. Директивата също така казва, че може служителят да се сравнява с други служители, които са работили при същия работодател по друго време. А реалистично ли е някой, който е вземал твоята позиция преди 5 години, живот да каже се е сега, аз тогава взимах по-малко възнаграждение, отколкото се плаща сега за тази позиция, като тук ще трябва да се вземе фактора инфлация, нали, и всичките други неща. Задачата ще бъде крайно сложна. Това, което ще трябва да се случи, е, че всички ще трябва да развият много детайлни политики и стратегии, как да спазят изискванията на тази директива, която тя се превърне в закон, в крайна сметка. Звучи малко витиевато, а в същото време компаниите ще трябва да правят и отчети, нали така? Какво трябва да пише в тези отчети, кога трябва да бъдат издавани? Директивата изисква закони да бъдат приети до юни до година, 2026, а пък първите периоди на отчитане ще бъдат от 2027 година. Те ще бъдат за най-големите работодатели. Вътре ще трябва да се включва информация. Големите работодатели ще издават такива доклади ежегодно. Работодателите с средна численост на персонала на 3 години, най-малките на 3 години, които са от 100 плюс. Аз очаквам, че това после ще се разшири като приложимост, но вътре ще трябва да се предоставя информация относно възнагражденията по всякакви разрези. Средното възнаграждение за цялото дружество, средното възнаграждение на всички жени спрямо средното възнаграждение на всички мъже. Това са публични отчети. Разделяне, те ще бъдат публични, да. Разделяне на нивата на възнаграждение на 4 групи и определяне на средния размер за всяка от тези групи. И когато се направят толкова разрези на групите, тогава ще може да има яснота за това има ли дискриминация и в крайна сметка в какъв размер е тя. Но наистина това звучи като нещо, което осигурява пълна прозрачност, наистина. Пълна прозрачност дали ще има, ще видим. Ще трябва да участват и синдикатите в всичките тези, особено когато се констатират наличия на дискриминация, ще трябва да се включват и синдикатите, които да потвърждават информацията в тези доклади. Да, ще има много по-голяма прозрачност. Директивата изрично казва, както може би споменах преди малко, че ще може да се говори за възнагражденията. Тази тайна вече
ще бъде законно забранена. Така че да, ще даде много по-голяма възможност за закрила. Типично по-български, сигурен съм, че ще има компании, които ще попитат, не може ли да минем така отстрани. Ще има ли глоби и санкции за компаниите, които по някаква причина решат или не изготвят такива доклади? Санкции ще има. Ще има класически санкции, които ще бъдат глоби. Ще има санкции под формата на административни мерки да се коригира неправомерното поведение в определен срок, който достига до 6 месеца. Това не е много, защото това изисква глобална промяна на политиката в крайна сметка. Ще има задължение за компенсиране, т.е. ако някой е бил дискриминиран, ще трябва да бъде обезщетен. До тук изглежда относително лесно с тази част от възнаграждението, която не е получил, пък би следвало. Ще има задължение за компенсиране на нематериални вреди. Каква е стойността на това, че аз съм се почувствала дискриминирана за това, че получавам по-ниско възнаграждение от колегата ми мъж? Един въпрос, който ще има голямо, как да кажа, практически ще бъде сложен за решаване. И нещо, което е страшно важно, директивата индикира, че трябва да има санкции, сериозни санкции, които да касаят всякакви видове публично-частни партньорства, обществени поръчки, концесии. Тоест, работодатели, за които е констатирана такава дискриминация, ще бъдат лишени от възможността да участват в обществени поръчки, концесии, например. Нещо друго, което е много интересно по въпроса, може ли да не го спазим. Директивата променя доказателствената тежест в случай на спорове между служители и работодатели. Това означава, че се променя един основен принцип в правото, а то е, че ищеца, този, който твърди нещо, би следвало и да го докаже. В случая работодателят ще бъде този, който ще трябва да докаже, че няма дискриминация. Mm-hmm. И директивата отива още една стъпка по-нататък и казва, дори когато успее да го докаже, може да бъде осъден да понесе всички разноски по делото, ако със своето поведение е допринесъл за това да се събуди съмнение в служителя, че е дискриминиран, за което има презумпция, ако не е публикувал съответните доклади. Тоест, ако той не е бил прозрачен по отношение възнагражденията в дружеството си, това е достатъчно основание, най-малкото разноските да му бъдат възложени, дори да няма действително дискриминация. Не завиждам на хората, които се занимават с право. Понеже има такива доклади, свързани с ESG отчитането, които дали ще се отложат или не, това е въпрос на време да стане ясно, но тази директива и въобще това развитие на законодателството, част от тази ESG вълна ли е, при все, че сега Тръмп дойде на власт, геополитически нещата се променят, има ли възможност и това да се промени? Аз мисля, че това е безспорно част от тази вълна, защото то е устойчиво управление на дружеството. То беше частично прието още преди 2 години някъде, когато бяха вкарани в Кодекса на труда промените, свързани с директивата относно прозрачността. Това е още една стъпка. И не смятам, между другото дори смятам, че това отговаря на политиките на Тръмп, защото той не иска да има повече от 2 пола, не харесва другите теми, които споменах, като LGBTQ, а тази директива говори само за мъже и жени. Така че смятам, че никой през 2025 година няма да си позволи да каже, че има някакъв проблем с основния принцип, че трябва да има равенство между половете. Така че не мисля, че тук бихме очаквали някакви промени. Единствено в сроковете, защото сроковете, макар и първия отчетен период да приключва през 2027 година, когато ще трябва да бъдат публикувани първите доклади, то времето за подготовка, за оценка на всички вътрешни политики и ситуации не е много. На финала, може би ще е добре да дадеш съвети. Какви мерки може да предприеме една компания, за да се предпази от грешки, от рискове, що се отнася до темата с неравните възможности между половете?
Това, което ние виждаме в работата си в момента и което правим заедно с нашите клиенти, е да се направи анализ на моментната ситуация. Това означава да се анализират нивата на възнагражденията по всички тези разрези, които споменах, да се анализират всички вътрешни политики. Аз искам да вярвам, че няма политика, която да дискриминира откровенно, която в същината си да е написана като дискриминационна. Аз смятам, че дискриминацията идва на практика, но трябва да се анализира ситуацията, след което да започнат да се пишат всички тези нови политики, тъй като директивата изисква да има ясни критерии за кариерно развитие. Това най-вероятно ще означава и повече вътрешни оценки на представянето. Трябва да се помисли как ще се измерва тази сравнимост на труд с равна стойност. Трябва да се обучи персонала, трябва да се обучат всички от човешки ресурси, но и целият мениджмънт за това как да управляват хората. И в крайна сметка да се подсигури това, че когато се формират възнагражденията, се спазват ясно всички тези принципи. Да се въведат процеси за информиране, които са задължителни по директивата и да се спазят всички задължения за навременно докладване, за да се избегнат всички тези санкции, които споменах. Така че има доста работа. Това е и причината ние да почнем да говорим по тази тема още от сега, защото е хубаво, когато бъде приет новия закон, всички да са подготвени, тъй като процента над който започват тежките последици е едва 5%. Много ти благодаря, Ребека Клейтман, в един много интересен разговор за равните възможности между жените и мъжете в корпоративния свят. Следващата тема, за която ще говорим, е привличането на стратегически инвеститор, прехвърлянето, придобиването на бизнеси. Бъдете с EY Podcast отново. До скоро!